Голям представяне Виктор Йовчев, възпитаник на IT гимназия Чукари, выпуск 2013. Здравейте! Както разбрахте, аз съм Виктор Йовчев, виждам много познати, много непознати лица. Радвам се да видя познатите, още повече непознатите. Надявам се, че това, което ще ви разкажа сега, ще ви се стори интересно. Тук видяхме няколко човека, които говориха за това как са успели. Иван, доколкото разбрах, се е двумял в началото, не е бил сигурен какво иска, но накрая е открил своето призвание. Сега аз ще ви разкажа за другата страна на нещата. Един човек, който изгуби, така да се каже, една година, докато намери своето призвание. Завърших 2013 година, както ми казаха, и бях сигурен в това, което искам да уча. Аз знаех, че ще отида в Белгия, ще уча ветеринарна медицина, ще стана ветеринар, ще специализирам с коне, защото с това се и занимавам. Аз съм инструктор по конна езда, имаме малко конюшня в град Елена, това е в центъра на България, близо до Велико Търново, където практикувам своя занаят, така да се каже. И знаех, че ако специализирам ветеринарна медицина със специалност коне, това би ми било от голяма помощ в бъдеще. Отидох в Белгия и прекарах едни 8 месеца, в които изучих фламандски език. Това е езика на Фландрия, той е същия като холандски. Да прекарах тези 8 месеца изучавайки го, изучих го, изкарах един сертификат за ниво B2+, и това ми даде възможността да следвам в университета в град Гент в Белгия, където започнах своето обучение по ветеринарна медицина на холандски език, така да го кажа. Не беше лесно. Първия семестър изкарах много зле, а втория семестър дори не изкарах. Бях скъсал. Тогава реших да направя една равносметка и осъзнах, че тази година аз ще трябва да я повторя. Обучението в магистратура по ветеринарна медицина отнема 6 години, 7 плюс специализация, което за мен означаваше, че аз ако трябва да повторя една година, трябва да прекарам 8 години изучавайки се. Това някак си на мен ми се стори непосилно и реших да направя това, което правя и в момента, това, което винаги съм правил и го правя може би най-добре, реших да импровизирам. В момента също импровизирам. Каква беше моята импровизация? Отписах се от университета в Гент и се завърнах в България с надеждата, че ще намеря реализация тук в България. Така и стана. Въпреки че 2-3 месеца аз прекарах много тежко, бях изпаднал в много тежки състояния, не бях сигурен къде се намирам, не бях сигурен какво искам да правя в бъдеще. Накрая, както се казва, си обрах чоколата, стегнах си и записах магистратура по право. В момента се занимавам с 5 неща, едно от които е магистратурата ми по право. Уча право задочно, не редовно. Освен това съм застрахователен агент към компания DZI, компания, която може би сте чували. Се занимавам се с земеделско производство, т.е. може да се каже, че съм и фермер. Освен това съм инструктор по конна езда. И освен това, успоредно с това да съм инструктор по конна езда, всяко лято, от началото на юни месец до края на август месец, организирам детски лагери и се занимавам с деца, някои на ваша възраст, някои по-малки от вас. Общо взето диапазон е от 5 до 17 години. Изключително е интересно. За мен това е едно невероятно изживяване. Това е също първото нещо, с което се занимавам. С това се занимавам откакто съм на 16. Защо е толкова невероятно? На година, в рамките на 3 месеца, през моите ръце, очи, уши и така нататък преминават над 3000 деца за 3 месеца. Тези 3000 деца, аз трябва да знам техните имена, трябва да знам техните интереси, трябва да знам какви алергии имат, трябва да знам какво обичат и какво не обичат да ядат, трябва да знам кога са свикнали мама и тати да ги слагат да лягат или съответно да не ги слагат да лягат. И всичко в един момент става много хаотично.
Заради това моята задача е да намеря реда в това. Как намирам реда в хаоса, като се адаптирам? Нещо, както казах по-рано, винаги съм бил добър да го правя, до ден днешен го правя. Адаптацията. Много е важно да бъдем гъвкави. Живота винаги ще ни предоставя изпитания, живота винаги ще бъде неочакван. Никога не си мислете, че това, което сте планирали, ще се случи на 100%. Нищо не е сигурно на 100%. Ето аз днес трябваше да пристигна в 1.15, да бъда тук горе в 1.20, но така се случи, че Вселената ми отказа, успоредно с Вселената и колата ми отказа, така че аз пристигнах тук в 1.45. Важното е, че съм тук. Това е винаги важното, независимо колко ни се променят плановете, ние да се напасваме според промените. Бъдете гъвкави, развивайте се винаги. Надявам се така да се стигат обстоятелствата, че един ден да срещна и вас на лагерите в Елена. Там е изключително интересно. Както казах, аз съм инструктор по конна езда, което означава, че всеки ден през лятото с децата ние се занимаваме с коне. Тоест имаме езда, грижа за конете, така нататък. Отделно от това аз върша работа един вид като аниматор. Трябва да забавлявам децата, когато ние се занимаваме с конете, трябва да им намирам занимания. Обикновено тези занимания са гранчарство, дърворезба, понякога рисуваме, имаме походи, ходим на водопади, реки, така нататък. Нещо, което много ме хареса, Иван го каза, винаги продължавайте да се развивате. Не спирайте да се развивате. Аз не съм спрял, въпреки че първоначално си бях харесал само едно нещо. Не спирах да се развивам. В момента, в който завърших гимназия, изкарах и сертификата за инструктор по конна езда, изкарах сертификат, който ми позволява да превозвам каквито и да е животни навсякъде в Европейския съюз. Изкарах сертификат за спасител на басейни и така нататък. В момента водя обучението си по право, както казах. Отделно изкарах обучението си за застрахователен агент. В бъдеще, пролета на 2016 година, ще изкарам обучение по агротехника. Шофьорските курсове, разбира се, нещо, което е много важно за повечето тинейджери. Аз отдавна изкарах своята книжка, макар и малко, как да го кажа, неортодоксално. Аз изкарах книжка на 17 години, шофирам от 17 години, шофирам от по-рано, но законно шофирам от 17 години. Тази зима изкарах и курс за шофьорска правоспособност, 2+1 така наречената, за да мога към колата да прикачвам каравана, в която да карвам коне. Нещо, което ако някой някога е бил близко до конната езда, ще разбере, че е много ценно и много важно. И така, това е като цяло. Истината е, че си бях планирала да изнеса една дълга реч с 10 житейски съвета от свое име, но в бъдеще разчитам, че с Светло така ще се координираме, просто да ги качим примерно на уебсайта или в групата в Facebook. Който реши, че са му интересни, може да ги погледне, който не, никога не съм карал да прави нещо на сила. Както и мен тук, никога не съм карал да правя нещо на сила. Изключително съм щастлив да видя повечето си преподаватели, ментори, някои дори идоли. Чувството е страхотно. Не очаквах, че толкова много ще ми липсва гимназията, но в интерес на истината ми липсва почти всеки ден. Когато бях в тези 2 месеца в тази центрофуга на чувства и не бях сигурен какво искам, много силно обмислях варианта дори да запиша педагогика, за да мога един ден да работя на начало тук. Все още е вариант. Така че това беше от мен. Исках просто да ви представя другата страна на нещата, като надявам се не съм ви стреснал, защото точно обратното беше моята цел, всъщност да ви покажа, че независимо колко пъти живота се завърти на 180 градуса,
вие не трябва да спирате да се движите напред.